Смърсите, бе! Зоро, който проче не е нещо. Някой ми зазваня. Баба. Кажи да, баба. Простатата е спусната, че... Добре. Просто мога да ма копиш. Сенат! Давай, свиньо! Изчезди от тука, бе! Колко пъти се занимавам с тебе? Аре, марш! Браво, маме! Не треби в крените! Вички кал! Всичко! Заболяха ме пръстите вече. Разтегнаме на сътежение. Какво разтегнаме? Бялото бъде на купещите. Тока не е плещ. Това нещо от небето тук.